Той е знак между мене и израелтяните завинаги, защото в 6 дни направи Господ небето и земята, а на 7-я ден си почина и се успокои. Коя от 10 заповеди съдържа печата на Бога? Четвъртата заповед: помни съботния ден, за да го освещаваш, защото в 6 дни Господ направи небето и земята. Име: Господ, титла: Създател, територия: небето и земята. Къде поставя Бог печата си? Ще положа законите си в сърцата им и ще ги напиша в умовете им. Тогава кой е белегът на звяра? Съблюдаването на неделята като ден за поклонение е белег на папската власт. Пазенето на неделята е открито отхвърляне на Христос като Създател и Спасител. Пазенето на неделята е абсолютно неподчинение на Божия закон. Почитането на неделята е белегът на звяра. Кредитните карти, баркодовете, микрочиповете, физическите белези нямат нищо общо с белега на звяра. Скоро ще бъдем подпечатани. С печата на Бога, като пазим закона му и неговата събота. Не повреждайте земята, нито морето, нито дърветата, преди да ударим печат върху челата на слугите на нашия Бог. Или с белега на звяра, като пазим закона на звяра и неговата неделя. Съботата е истинският Господен ден, неделята ще бъде наложена като белег на звяра, Антихристът разкрит, безплатна книга. И принуждаваше всички да им се тури белег на десницата, работа в събота или на челата им, поклонение в неделя, за да не може никой да купува или да продава, освен оня, който носи за белег името на звяра. Преди да можете да кажете не на белега на звяра, трябва да кажете да на печата на Бога. Исус чака на вратата на сърцето ви за отговор. Ще решите ли сега да се покорите на Бог и Неговия свят закон над всички човешки закони, приемайки славната му събота като доказателство, че сте го приели като ваш Създател и Спасител? Ще решите ли сега да бъдете истински християнин, следвайки стъпките на Исус и покорявайки се на Неговите заповеди, въпреки че ще застанете срещу популярните вярвания и традиции? Исус ни призовава: покайте се, защото наближи небесното царство.